Реално има ли нещо по-яко от това да направиш задно салто? Какво стават игри? Вече съм в залата. Както всеки един челендж, всичко започва с първи опит. Това беше много добро. Много ме е страх. Много ме е страх, че си пада на врата, че се паникьосам докато скачам, че няма да комитна, да се отдам напълно на движението. Вече стоя от половин час тук и не съм направил абсолютно нищо. Просто стоя и не знам, събирам смел за скоча или не знам какво правя наистина. Сега. Леле, не мога. Просто не мога. Ако си тръгна без да пробвам, наистина ще се мразя. Окей, не умрях. Ден 7, откакто се уча да правя задно салто и мисля, че вече е време да го пробвам в парка. Последните няколко пъти започвах да се отчаивам, да се нервирам. На теория знам техниката идеално. Даваш си ръцете назад, скачаш право нагоре и свиваш максимално колената към гърдите. Окей, обаче на практика винаги бъркам едно или две от трите неща. Винаги, когато започна да скачам, едно от трите неща не се получава. Обаче това отчаиване свърши, защото оня ден успях да направя този опит. А на следващия ден успях да направя тези опити. Много се зарадвах, чувството е страхотно, че успях да го стъпа, макар че и в зала на дюшек, което си е задно салто. Но аз си казах още в началото, че трябва да го науча на твърда земя. И днеска съм в парка, където започнах горе-долу и мисля, че днеска ще е деня, който ще направя задно салто. Загрях, разтегнах се и пак се появява това чувство в корема, когато вече си тук и трябва да скочиш и е твърдо. Въпреки че го стъпих няколко пъти в залата, все още ме е страх. Обаче мисля да не го мисля много и да скачам.
Мисля, че си набих коляното. Абсолютно всичко е тук. Когато знам, че е твърдо, не знам защо се сковавам. И сега техниката ми беше ужасна. Нито скочих на високо, едва се отлепих от земята даже. Не знам на какво се фокусирам, не знам, просто не го мислех се едно. Изобщо не мисля за техниката, понеже ме е страх. Добре. Не мога, паникил съм се точно преди да скоча, забравям абсолютно всичко, което съм се научил. Забравям ръцете, забравям да скоча възможно най-нависоко и нагоре, забравям да си свия краката максимално. Не знам какво става. Имам 3% на камерата, не знам какво става, май няма да е днеска. Направих сигурно 20 опита вече. Сигурно ще дойде утре. Ден 8 откакто се уча да правя задно салто, много започва да ми писва. Днеска, ако не го стъпа, ще съм много изнервен. Така че няма да се разхождам, отивам просто и скачам. Леле, ще го стъпа, днеска ще го стъпа. Не се го стъпвам. Yes, бе! Аре, бе! Yes! Аре, задно салто! Леле, майко! Леле, най-накрая! Не мога да повярвам. Standing backflip. Стъпих салтото на земя. Това беше определено много голямо предизвикателство. Едно от най-големите, които съм правил, защото имаше елемент на страх. Беше супер интересно да си превъзмогна страха. Може би това е едно от най-трудните неща, които съм се учил да правя. Надявам се да ви е било полезно, интересно за гледане. Коментирайте какво искате да науча за следващите видеа. Благодаря за гледането и чао!